Добър ден, добре дошли. В днешната среща няма някакъв строг сценарий, но все пак имаме план. Тя ще бъде разделена на две и ще има двама водещи. Ще започна аз, ще поговорим малко за по-старите работи на Кали. След това Мириана Тодорова ще се включи в момента, в който ще се обсъжда инсталацията, която в момента тече в залата. Яденето на бомбони по време на цялата сесия е позволено. Ще заповядайте. Познавам Калин от много години и трябва да кажа, че той започна творческия си път като живописец. Може би самия той е забравил този факт. Но аз съм била в ателието му и първата изложба, в която съм поканена да участва, е била именно с живописни произведения. Не случайно споменавам това, защото съм сигурна, че ще стане дума за колорит, когато говорим особено за тази видеоинсталация, макар че онези работи бяха черно-бели, доколкото си спомням, но пак бяха колоритни. След това той прави доста инсталации, в които много активно включва фотографията. Фотографията до ден днешен остава една от неговите страсти. И през 1997 година създава едно вече историческо, емблематично видео, което се казва Музеят – причина за среща и запознанство. Това, което не казах в началото, че всичките тези видеа мисля, че са на разположение и ще могат да бъдат видяни от вас, ако имате желание, след разговора. Решихме да не накъсваме разговора с показване на видеа, защото това прави нещата малко по-тромови, но ако имате... Всичките не, на разположение са тези двете, които касаят този проект, който в момента, а другите са на мой уебсайт, така че желание, всеки може да види, когато иска. Това видео, Музей причина за среща и запознанство, е вече в музейни колекции, поне в колекцията на Софийска градска художествена галерия. В него се разказва за двама млади хора, които се срещат и запознават в един музей. Разхождат се из доста скучната и прашасала експозиция на музея, след което правят секс в тоалетната. В това видео от една страна става дума за някаква институционална критика, отправена към музейните институции в България. Така и беше разчетено и имаше доста големи гонения срещу неговото доказване на времето. От друга страна, да се става дума и за един портрет на едно младо поколение и неговите поведенчески модели и маниери. Но то ми дава повод да проведем разговора в две посоки. От една страна, интересно за мен е това, че Калин Сарафьонов започва с едни много наративни видеа, защото в това видео има разказ, има сюжет, има развитие, има начална точка, има крайна точка. След това той прави още един такъв проект, който се казва, нали разбираш, през 2004 година, в който има много текст, много диалог. И за мен е любопитно как от този разказ, от този наратив се стига до едни видеа, в които говори единствено визуалния образ. Дори няма думи или ако има думи, те са някакси изписани отдолу. Всъщност имаш нужда да казваш някакви думи, но по-скоро ги казваш в неоновите си надписи, отколкото в видеата, като че ли в последно време всичките ти видеа самия образ е натоварен с значение, с символики и с мисли. Това е едната посока на разговора. И другата посока е видеото като някакъв социален медиум. Ти наистина не си човек, който с камерата се обръща навътре към себе си. Има много такива случаи в историята на изкуството, когато художниците през камерата изследват само вътрешния си свят. Ти си от хората, които ходят с камерата по улиците.
интересувате града, града като някаква платформа, интересувате хората в града и как тези две неща по някакъв начин се обединяват и комуникират и какво се случва. Много интересно за мен беше видеото на Стилка от 2005 година, в което беше снимал само сенки на хора върху улицата, върху паважа, върху плочките на града. Това едно анонимно градско живеене, живеене без лице в този голям град. И от тук нататък тази тема за града и как ние се оформяме или как ние го оформяме, изключително важна и много силно застъпена в твоята работа. Във видеото «Колкото далеч, толкова близо» 2012-2013, което беше показано в Института за съвременно изкуство и може би някъде другаде след това. Там пък правиш един паралел между природа и град, лунното затъмнение, съчетано или противопоставано на доста агресивните светлини на града. И последва видеото «Чув тренинг» или не знам дали ние го провеждахме на български, няма превод, но бери програма. Това е програмата, която всеки избира, когато отива в фитнеса, да си прави някаква тренировка. Една отново видеоинсталация, която беше направена специално за проекта Video Cave, който аз курирах в галерия Contemporary Space в Варна. В този проект отново ставаше дума за нашето роботизирано всекидневие и как навиците, които придобиваме и които развиваме, се свързват с динамиката на града и неговото развитие. Много от видеята ти, които правиш в чужбина по различни поводи и резиденции, също са на този принцип. Пак едно обследване на конкретното място, на конкретната ситуация, независимо дали в Щатите или в Италия, в Болония беше правил няколко такива проекти. И не знам откъде да почнем, дали по линия на града или по линия на разказа и наратива и как и защо се отърваваш ти от този разказ и тръгваш към едно съвсем различно въздействие. И разказа никой не ме е привличал във видеото, но той в самото начало се появява, примерно с първото видео, за което ти спомена, Музея причина за среща и запознанство, защото тогава някакси аз това нещо не го правих сам. Аз започнах да се занимавам с видео от 97 година, тогава направих първата си работа и имах идеи, обаче не знаех как да се реализират и за реализацията използвах други хора, примерно мои приятели, които бяха оператори, мои други приятели, които имаха студио за видеомонтаж. И аз все още не знаех тази система как работи и в началото се опитвах да подреждам нещо, нали, нещо, което има начало, да го ведеш в, нали, до края. Един вид да има някакъв сценарий, някакво развитие в това. От друга страна, започнах да се занимавам с видео, защото ме интересуваше движещия се образ. Значи статичният ми беше достатъчен. Аз преди това бях направил някакви фотоинсталации с фотография. Но статичният образ не би беше достатъчен и някакси чувствах, че с видеото може да се кажат много повече неща. И така се появи идеята за това видео Музея причина за среща и запознанство, с което фактически аз направих по повод на една годишна изложба Център за изкуство СОРОС по това време, 97 година, на която ти и Яра бяхте куратор. Изложбата се казваше Ars Exnatio, Made in Beijing. Тогава исках да представя нещо, което е свързано с институционална критика, един вид музея, който не успява да реагира на настъпилите вече промени и някакси тая непрекъсната борба, която тогава съществуваше между нас, младите автори и, нали, другите по-зрели, между традиционното и съвременното. И по-скоро това, което ме интересуваше, че музея, в него тези вече
10 годишни нали, промени, нали, не бях по никакъв начин представени, защото не бях част от колекцията, нямаше такива работи. И реших чрез средствата на видеото това нещо да го разиграя, само че през поведението на други хора, на млади хора, които влизат вътре, започват да гледат колекцията, но не намират нищо интересно какво прямо собствената си гледна точка и накрая интересът от този музей, въобще от тази институция, от тях е изчезнал. Те се запознават съвсем случайно вътре в самите зали и тяхното запознанство приключва с, продължава с един бърз сексуален акт в туалетната на музея, след което те нали, излизат и се разделят. Тази работа тогава породи доста как се казва, коментари най-малкото. От една страна... Тя беше свалена до колкото си. Да, тя беше... Ние излагахме в къща на музей Злато Бурджиев в Пловдив и уредниците там намериха за абсолютно неприемливо и направо възмутително такова отношение към класическата музейна експозиция. Да, те решиха, че аз се подигравам с това нещо и решиха просто... Не, то си беше така, обаче някакси подигравката не беше толкова директна. Тази реакция си беше естествено продължение на идеята на видеото. Един вид консервативния подход въобще, който се беше загнезил тогава по непробиваем начин и все още някои места продължава в някои институции. И си спомням тогава, че нали, понеже Център за изкуство Сорос, той беше наел музея Златио Бурджиев в Пловдив и плащаше за това нещо. И тогава на ръководството на Център преговаряше с уредника на музея и те съгласиха да получат отново работа, обаче сложиха една табелка, на която табелка пишеше, че нали, не се препоръчва за, не помня, примерно... За бременни. Да, деца под 16 годишна възраст. А реално вътре няма нищо, което да е скандално, няма порно. Един вид в такава схващанията на, въобще на секса като такъв, няма непристойни сцени, има намек за такива неща, има намек за отношения по-скоро. От друга страна, нали, тогавашна директорка на Националната галерия, Лиза Маринска, от която аз предварително бях взел разрешение и тя ми беше позволила да го заснема това нещо. То беше описано в проекта. Тя така се почувства леко силно засегната и също предяви някакви претенции. Въобще започна да се говори за това нещо, което на практика на мен и беше целта. Някакси да се повдигне въпроса за това до каква степен нали, тази институция би могла да следва нали, посоката на промените. Но тогава, както казах, аз не знаех тези неща как се правят и имах просто идея как да се навържат тези кадри, в каква последователност, но други правеше. Впоследствие вече, през годините, аз поне имам силен интерес към това да разбера как нещата се случват, примерно технически как стават нещата. Аз започнах вече сам и да снимам и да монтирам и тогава някакси интереса ми от наративния похват премина към изцяло към визуалния, защото за мен беше важно, че правенето на видеото е един такъв процес, в който има няколко етапа, които са еднакво значими за цялостната продукция. Един от тях е нали, първоначалната идея, която примерно винаги в нея е заложена основата и която те се доразвива. Другото нещо е самото правене, като примерно заснемане и монтаж. Имам предкомпютърен монтаж, който е също много важна част, как технически ще бъде изпипана работата. И третото нещо е нейното представяне. Начинът по който не просто да вземеш един телевизор, да го сложиш някъде някакъв постамент, което много често се случваше тогава в изложбите и от други колеги, а нали, нещата да бъдат представени в формата, в някаква инсталационна форма, да бъдат съобразени с пространството или нали, самата идея да бъде представена така, че тя да е максимално убедителна. И постепенно вече като навлезе в тази материя, ми се изясниха доста неща и тогава започнах нали, цяло да се занимавам с такъв тип визуални инсталации за сметка на наративните. Искам една думата сценарий. Очевидно е и тази инсталация и другите големи проекти, че не могат да бъдат направени без сценарий. Но какъв е балансът между предварителния сценарий или поне някаква
идея по-развита, която имаш, и въздействието на образа. В процеса на правене не е предполагано, че се появяват някакви неща, които променят сценария. Как върви този баланс? Ами, едновременно баланса за всеки проект е специфичен. Има неща, които се старая максимално да следвам това, което първоначално съм намислил. И общо взето не правя много промени, но в повечето проекти някакси нещата се случват едновременно. Един вид първоначалната идея се променя заради самите обстоятелства. Примерно, в проекта, който ти спомена, Choose Training, в който изцяло отсъстват хора, обаче има идеята за утопичен град, той представляваше една сложна композиция от, така да кажа, общо светлини, които напомнят за някаква човешка употреба. И тези светлини аз съм ги търсил в продължение на 6 месеца, за да мога да ги заснема в града, в който живеем всички ние тук, в София, която по това време, 2014 година, не беше чак толкова богата на светлини, колкото е сега. И това беше свързано с обикаране нощем, нали, в тъмната част на деня по улиците, и общо взето и цялото наблюдение на това какво има. И в момента, в който се набележи някой обект, аз съответно отивах на следващия ден с техника, заставах там, намирах си гледна точка за снимане тези неща. И вече в последствие, когато събрах достатъчно материал, вече започна да ми се изяснява какво точно ще се случи. Докато, примерно при наративните видеа, да речем, както, айде сега няма да дам за пример отново музеят, но примерно при, нали, разбираш, което беше, нали, макар че вътре двамата герои импровизират изцяло, беше позададена някаква сцена, аз имах идея какво искам да постигна накрая. Защото ти, когато имаш, нали, примерно нещо написано или нещо зададено първоначално, което следваш, нали, ти почваш да си изграждаш кадрите. Докато обратният процес, на който на мен лично ми е по-интересен, да ги откриваш. Един вид, нали, представи си, че, нали, твоите очи са някакво устройство, което заснема, и ти общо взето, нали, твоето съзнание, нали, действа като някакъв процесор, нали, който, нали, върти се, открива, нали, нещата, и в момента, в който намери, нали, това, което му трябва и което търси, той го, нали, кепчва, го регистрира. Нали. Така че това е... Ти като един ловец на образи, доста години бродиш по улиците на София, кой през твоята камера се е променил града и хората в него? Ами, как... Ами, много зависи какво търсиш и какво по-скоро искаш да видиш. Разбира се, тя стана доста по-наситена, динамична, града стана по-динамичен в сравнение с това, което беше. Аз спомням, че примерно ето тази работа с сенките, за която ти спомена, 2004 година, тогава това беше серия от три работи, които аз направих по повод на една изложба в Института за съвременно изкуство и Ата център, галерията на Милин Камък, улица Милин Камък. И тите бяха такъв тип градски видеа, но тогава по-скоро, може би заради някакви неща, които се случваха покрай проекта Визуален семинар, който Института за съвременно изкуство тогава правеше, и някакси се бях концентрирал върху тази тема. Но града, който е в преход, нали, в процес на промени, в който няма установени правила, и тези правила много лесно могат да бъдат нарушени. И аз използвах някакви такива визуални образи, с които това нещо да го покажа. И тогава, когато, нали, входих по улиците, да речем, с една камера снима отраженията на хората, които се движат, един вид сенките по тротуарите, тогава ми направи впечатление, че на практика, нали, най-силният графичен елемент в образа е всичките петна, които са по асфалта. Те са от дъвки, от примерно масло автомобилно, от буклуци, от някакви примерно логарки, харти. Така че, нали, сянката е много по-деликатна. И тя се моделира от самото движение. Пример за това, както първоначалното намерение се променя заради други неща, които изпъкват.
Да, последствие обаче ми до към 2014 година, когато започна да правя тази голяма инсталация Chills Training и започна да си търся светлините, нали, градът става много по-динамичен, много по-наситен с, да речем, с динамика, с, и съответно с, нали, не знам точно как се казвам, и с тотално различни примерно неща, породени от този процес на преход. Един вид унищожени, нали, да речем, унищожени сгради с налепен стиропор върху тях, унищожени, нали, градски пространства, за сметка на нещо друго. Така че, нали, тази тотална смесица от различни неща, които, примерно, не би могъл да видиш в друга европейска столица, която е характерна, където не се спазва някакъв ред. Така че аз така бих могъл да го опиша, като някаква форма на екзотика. Нали, искам си да споменем тук един проект, който може би останал неизвестен на хората, който ти прави миналата година по време на фестивала на регионите в Австрия. Това беше един колаборативен проект с още няколко художника, но ти пак имаше ролята на видеохудожник в този проект и той пак беше свързан с откриване на някакви неща, които ни заобикалят, но ние им обръщаме много внимание. Да, миналата година имах покана от... Всъщност, проектът е част от един по-голям проект, 3-годишен, който се казва Centrifery. Ето тук е и Райна Тенева, която също участва в него. Който е свързан с... фокуса върху периферията, а не върху центъра в различни държави от членове на Европейския съюз. Той е подкрепен от Creative Europe и аз специално бях един от първите, получих покана тогава от фестивал Де Регионен. Това е голям фестивал, който се провежда в Австрия. Миналата година той се случи в района около Перг. Това е един малък град, който е съвсем близо до Линц. Това е горната част на Австрия, която индустриално е много, много силно развита, понеже в Линц, знаете, се произвежда стомана и те са просто богат регион. От друга страна, там е равно насякъде, нали, насем близо е до Дунава и има много такива коледашни маршрути там. И те хора от цяла Австрия, от целия свят, примерно да карат коледа. Това нещо е супер поддържано и много добре уредено. От трета страна, нали, този регион е производител на вино и там се прави, се отглежда едно грозде, от което се прави така наречения мост. Не знам точно какво означава, но вкусно, такова слабо алкохолно бяло вино. Проектът се състоеше в това, че по време на този фестивал ние трябваше да направим, нали, някакъв перформанс, който да бъде представен в рамките на една седмица, всеки ден. Ние бяхме 4 човека, аз единствено бях визуален художник, един колега от Бразилия, който живее в Португалия, в Штало, който е танцор и хореограф, и 2 австрийки, едната доста млада, която се занимава с звук, и тя е такъв тип байкър, кара хорео, и другата девойка, която по-скоро жена, която е на инвалидна количка. И в този проект беше много интересно, че ние трябваше всичко да съобразим с това, че Корнелия всъщност е с инвалидна количка и тя трябва също да може да вземе наравно участие, както ние, така и тя в това нещо. И затова първоначалната идея беше да се концентрираме върху нещо, което е свързано с движение. Един вид, дали ще е на колело, дали ще е на инвалидна количка, но начинът, по който ти се предвижваш върху след което ни се избисти идеята, като се придвижиш, какво виждаш, начинът, по който ти наблюдаваш, нали, извършвайки това движение. И тогава се направихме един маршрут между тези две села в рамките на 4,5 км, в който ние вървяхме по тези колездашни пътеки и, нали, с някакви спирки, върху които отбелязахме някакви важни моменти, които са характерни за, примерно, самата среда. И на тези места имаше и определени интервенции в формата на скулптури, на звукови инсталации, на видео, на обекти. Този тур, времетраянето на този тур беше в рамките на час и половина.
С тази цел ние бяхме така, направили обявление в съответно пресата и бяхме разпространени през каналите на фестивала. И съответно във всяка една вечер от въпросите 4 имахме по около между 50 и 60 участника, които идваха от района със собственици си колета да участват в този перформанс. И това за мен беше много интересно, защото аз за пръв път нали, участвах в нещо подобно, нали, колаборация с нали, артисти, които са извън визуалната среда, с която аз занимавам. Съвсем различни, без първоначално да се познаваме, без дори въобще да знаем един за друг за нашето съществуване. И накрая се роди нещо, което аз не мога да кажа, че сега съм 100% убеден, че е супер, но нали, такъв тип колаборативни проекти винаги изискват някаква форма на компромис. И нали, точно този компромис ние успяхме да го намерим така, че проектът да е еднакво значим и важен и развит до степента на както всеки един от нас го разбира. Вероятно в работата ти в такъв тип проекти помага и това, че да направиш една голяма видеоинсталация, това не е работа за сам човек. Ти работиш с доста големи екипи, аз съм сигурен, че във втората част на разговора с Миряна ще стане дума и за екипа, и за работата с композитора. Това наистина е изключително интересно и как художника си преодолява егото, може би това се налага в определени моменти да се прави. Стана ясно, че ти се интересуваш от глобалното, от големия град, от анонимните хора в него, но също така се интересуваш и от локалното, от малката общност. И сега вече можем да поведем разговора към проектите от вече така наречената трилогия. Предишните два откази от тях са на телевизора. Как започна цялата история? Ами, започна с първата... Фактически в самото начало аз нямах абсолютно никаква идея, че това ще стигне до тук, ще стигне до десерта. Обаче човек, когато се храни, не винаги знае какво му се яде, нали, след примерно от 10 години. Самата промяна ми беше интересна, защото тя е свързана с групова идентичност, с общност, професионална общност и за това става дума и в трите проекта. 98 година, това, което виждате в момента, върви там, откъса, това видео се нарича Топлата супа и моята домашна общност и направих го за една конкретна изложба в Мюнхен. В тази изложба може би беше първата или поне първата, в която аз участвах от такъв характер, нали, голяма изложба на българско съвременно изкуство в западноевропейска държава, в Германия, в Мюнхен, по-покана от тяхна страна. Изложбата се казваше България авангард, може би сте чували за нея. Изключително важна изложба. Да, към нея има издадена и една книга с доста сериозни аналитични текстове, също, освен нали, представането на самите участници. В тази изложба участвахме 9 човека, заедно с куратора. Куратор беше Яра Бубнова и участвахме аз, Лъчезар Бояджиев, Нетко Солаков, Расим, Кирил Прашков, Таня Баджиева, доктор Гатев и Продолюб Иванов. Тогава моята идея беше да покажа пред така да се каже, западноевропейската публика нали, кои сме ние чрез този групов портрет, само че поставяйки професионалисти като нас, художници в случая, не в тяхната, така да се каже, професионална среда, нали? Извършвайки ежедневно действие, което е свързано с хранене, изяждайки по порция топла супа. Избрах супата, защото това беше така един много важен обществено-политически момент тогава, 97-98 година в България. Някои от вас сигурно помнят, други си били свидетели. В смисъл други знаят, че се случиха, имаше нали, политически доста големи промени, икономически също и това беше един по-скоро сложен, тежък период. И супът имаше формата на метафора, общо взето на ситуацията, която беше тогава и такава вряща, кипяща.
От друга страна, всеки един от нас, и не само, всеки един човек не яде супа в обедното меню. Някой обаче си всеки го прави по различен начин. Някои започват веднага да ядат гореща, други изчакват да изпине, нали, трети духът. И аз, както и в другите проекти в последствие с хранене се случи, този също беше реализиран като някакъв своеобразен перформанс, защото аз направих вкъщи едно импровизирано студио, в едната стая изчистих всичко, сложих една маса и подредих разни аксесуари и изготвих 4 различни вида супа. Имаше една вегетарианска, една прозолутата поп-чорба, нали, български, и две местни. И поканих всичките тези 9 участника да издадат супата, като един мой приятел тогава, за съжаление той впоследствие почина, Ангел Цветанов, той имаше видеокамера и, той беше фотограф и оператор и той това нещо го засне. След което това се случва в, така се каже, не знам дали може да се каже ерата, но в периода, когато все още беше VHS, беше единствения видеоносител, върху който се, с който се използваше за заснемане и за продукция. Тогава обаче не ми беше много ясно, че VHS на практика е доста ниско качество като изображение и идеята ми да ги сложа всичките 9 в една голяма прожекция, някакси много трудно се реализира, защото първоначално качеството беше много лошо над компютъра ми, след което трябваше да измисли някаква друга схема, чрез инсъртване, и запис на една видеомашина да се навържат всичките тези 9, но в крайна сметка случи се това нещо и беше представено в тази зора в Мюнхен на една гигантска прожекция 4 на 5 метра в едно много дълго пространство, което и като някакъв съобразен коридор, примерно 17 метра и накрая дъното е тази стена, на която вървеше тази прожекция, като големината на всеки един човек беше горе-долу два пъти по-голяма от реалния размер. Работа няма звук. И около, мисля, че 10 минути, но е непрекъснат луп. Така че това е... Защо избра Джолана за следващия си... И 10 години по-късно, 10 години по-късно обаче мен ми хрумна идеята за основното ястие. Това, разбира се, вече беше свързано с някаква форма на ритуал. Защото, примерно, основното ястие беше насочено към конкретна група хора. Една форма на групов портрет, свързан изцяло с Институт за съвременно изкуство. Тогава ние отбелязахме 10 годишни от основаването на тази организация и моята идея беше да представя този групов портрет, ритуален, чрез формата на изяждането на Джоана. Джоана е тежка храна, той изисква усилия. От една страна, в него влагах и някаква иронична идея, един вид като захапаш кокала и не го пускаш. От друга страна обаче, по-скоро се бях насочил към идеята за това, че това е някаква форма на ритуал, който е свързан с това, че с някакви времеви натрупвания, по-скоро съдържание, което е натрупано през годините. И общо взето така човек, идеята е, че човек, за да работи добре, трябва да се храни добре. И да има хубава храна, за да може да, да съществува функциите му, да са силни. Тогава вече бяха навлезли дигиталните камери на касети и аз бях наел едно студио малко, където и един оператор, който мога да запомня нещо, а джоланите пък изготвиха в едно друго заведение и цялото това нещо беше организирано доста по-сериозно в сравнение с супата. Работата я представих във формата на видеоинсталация, която е съставена от 10 отделни монитора, начинът по който е на симулацията в момента, които бяха подредени един върху друг, в два реда, 5 върху 5. Тази работа беше експонирана заедно с останалите работи от тази изложба, която ние направихме в градската галерия. Ти нарече това видеоинсталация. Видеоинсталация ли е наистина, която наредиш 10 монитора, 5 върху 5, защото много често имаме проблеми с терминологията тук и каква е разликата между такъв тип представяне и това, което имаме в момента, което изключително разчита на пространството и дори на зрителите, които влизат в това пространство и стават част от самата работа. През годините аз се научих нещата, които се използват като
форма, примерно видео за монитор един вид, или така наречения сингъл ченел, или едноканално видео, нали, много често се среща в описанията на, на работа на различни колеги. Но да, инсталация, защото реално той използва нали, средствата на, на киното, примерно на видеото, нали, но работи с пространството. Това, че тя беше подъпен... показана в градската да. Галерия, когато направихме изложбата Нито бял гроб, Нито черна кутия, като случай 10 годишната от основаната на съвременно изкуство. И всъщност първото нещо, което човек виждаше, влизайки в залата, беше, бяха тези 10 монитора. В този смисъл имаше инсталационен ефект, защото ти трябва да преодолееш този образ или да го заобиколиш от ляво или от дясно, за да продължиш да разглеждаш. Да, това, че те са поделени един върху друг, е така, защото така трябваше да бъдат направени точно там. Може би на друго място нямаше да бъдат направени така, но тази работа е показана до сега единствено там и никъде другаде. Така че в моите представи и в начинът, по който е измислена работа и реализирана, е реализирана като инсталация. Разбира се, тя не е толкова мащабна, колкото е тази тук, но независимо от това, нали, има малки инсталации, има и големи инсталации. Затова тук бих споменал един друг експеримент, който съм си правил през годините. Когато става въпрос за Choose Training, която е триканална голяма инсталация, беше направена за Contemporary Space във Варна, след което преди две години беше показана тук в Credo Bonum. Аз имам една много малка версия в една изложба, която прави в One Night Stand, посолството на Зена Иво Мудов. Същата тази инсталация бях направил на три мобилни телефона. Фактически файловете бяха заредени вътре в мобилните телефони и те бяха подредени съвсем непринудено върху един бар, като два от телефоните бяха опрени на две бутилки, а третия на една ролка с тиксо. И бяха стартирани едновременно и фактически това демаштабиране на медията, нали, също го превръща в инсталация, защото то реално, макар че не е вече нали, голяма форматната прожекция в изолената зала, но там има нали, конкретна контекстуална форма в на това място. Аз обичам такива трансформации нали, от един мащаб към друг, от по-малък към по-голям или обратно от по-голям към по-малък или някакво такова доразвитие на работите. Случвало се и с други работи, мои работи и подобно нещо. Това значи ли, че когато правиш работата, нямаш някаква конкретна представа как тя ще бъде показана или обратно? Не, напротив. Правиш така, че да може да бъде показано по най-различни начин. Напротив, имам конкретна представа. Мечта поне имаш. Да, и затова нещо, някои хора, някои колеги примерно знаят, че аз правя много такива компютърни рисунки, в които се опитвам по време на работата върху конкретен проект да си изясна и как този проект ще бъде представен, как ще бъде инсталиран конкретно за изолята тук. Ти си спомняш, че аз ти бях изпратил преди месец или повече, когато започваме да говорим, нали, начин по който аз си представям два варианта. Единият вариант беше с екрани, другия вариант беше този, който е прожектор на стените. За мен е това нещо неразделна част и аз опитам да си го изясна предварително, за да мога да имам представа какво да очаквам. И общо взето в повечето случаи нещата се препокриват. Нали, начинът по който инсталирам работата е този, който вече съм решил предварително. Но тези трансформации са вече следствие. Примерно конкретно за такава форма на трансформация, мен ми хрумна идеята от колкото далеч толкова близо. Това видео с лунното затъмнение, което беше показано в Института за съвременно изкуство през 2013 година. Тогава, когато направих тази инсталация, някакси аз си дадох сметка и това беше по-скоро в разговор тогава с други колеги, примерно Георги Богданов и Борис Мисирков, нали, които казаха, това нещо може да има хляб да се развие според тях. Те са така кинаджи и общо взето виждат някакви неща, които примерно аз не виждам. Фактически тази идея за Choose Training и за нали, вглеждането в града, в светлините на града тръгна от там. Тя тръгна от едно лунно затъмнение, което бе заснето в Дубай, на съвсем друга територия. Това е някакси магията на начина, по който човек се учи да наблюдава. Общо, ето, независимо къде се намира, дали ще е
в друга територия, дали ще е в собствената си територия, дали ще е през деня, дали ще е през нощта. Нали, това са такива визуални похвати, елементи, които нали, някакси са важни и аз се опитвам непрекъснато да ги откривам, да ги намирам. По някакъв път става случайно, но един вид трябва да сте отворени, нали, как се казва, да нямаш капачката на обектива отпред, за да можеш да видиш, иначе е невъзможно. Така стигнахме до десерта и ще поканим Ирена Тодорова с нейната енергия и с изключително интересните коментари, които направи след откриването на изложбата, да продължи разговора. Благодаря, Мария, че ти даде тази възможност така публично да разговарям с Калин. Нашия разговор започна, той е започнал много отдавна, разбира се, ние се познаваме от много години, но започна за тази специална работа, която е в пространството на галерия Структура в момента, след като аз я гледах на живо. Аз знам за тази работа от много отдавна. Калин ми е разправил на много етапи как ще я снима, кой ще дойде, кога ще бъде, въобще целият тип планиране на проекта. Знам и за неговата история, разбира се, въпреки че не съм присъствала на снимането в предни две части. Така че историята е дълга, но за мен истинският ни разговор започна след като аз гледах тази работа на живо, след като бях пространството 30 минути на откриването, след това се върнах за още 10, след това исках да гледам още 20. Тя е работа, която според мен така те поглъща, че всъщност непрекъснато искаш да я гледаш. И оттам тръгна и нашия разговор за това тя как е направена и как е измислена, но и колко тя сама като творба се развива сама по себе си, защото е точно в това пространство и по този начин, който я е направил. Така че аз тръгвам оттам като заданието, което Калин си е направил до някъде с идеята за сформиране на десерта, той да бъде сниман в градската галерия, той да покани един определен брой хора, на които той се обажда лично, кани ги, обяснява за проекта, иска да са там, отделно организира оператори, които да снимат, доколкото разбрах, трима са тези, които основно снимат, дава задание на тези оператори, по някаква своя гледна точка. Тоест има инструкции, но има и отворения процес, като перформативната ситуация, в която нещата се случват, в която ти участваш. Ти си там, също яде този десерт, както всички останали. Тоест, според тебе, до каква степен ти беше подготвен за това, което се случва и до каква степен остана процесът тотално все пак и отворен за това, което ще се случи? Ами аз бях подготвен до такава степен, че да знам какво да очаквам. Не всичко успях да предвидя, но знаех какво мога да очаквам. Което някакси ми помогна така, че да, нали, чисто организационно да не се изпусват нещата. Кои бяха основните ти задания към операторите, които трябваше да... И към участниците, защото имало е, аз не бях, за съжаление, не можах да присъствам, но имало е грим. Имало е все пак облекло до някъде, което афектира това как изглеждат образите ти, които оживява след това в видеото. Но има и съответната постаменти с маси, с самите торти, самата направа на тортите и те колко всъщност стават специални герои също в това видео. Ами, самата идея тръгна от тя е много отдавна, аз от 3-4 години някакси ми се върти в главата идеята за десерта, но това, което също беше важно, че аз исках, нали, за снимането да го направя публично, да се превърне в някаква форма на перформанс и затова го наричам ето това нещо, което е тук перформанс, защото досега аз съм присъствал и като, да речем, участник или под някаква форма, помагайки на някои други хора, на снимачната площадка, така да се каже, на, да речем, филми продукции. Но там някакси винаги е затворено, там има актьори, там има също много техника, но нещата са затворени и не са, нали, външни хора нямат доста, само екипа, някакси снове, всеки върши нещо, всеки има конкретна задача. На мен ми се искаше някакси това нещо да бъде публично и... Тоест има ситуацията, в която хора идват и в същото време има и такива, които до някъде ти имаш една определена отговорка.
Да, и аз изпомням, че тогава, когато идеята вече ни се избистри, аз се поделих с Лучо и една кръшма пихме бира и говорихме. И тогава ми хрумна, че това нещо би могло да се превърне като някаква форма на открит урок. Защото, примерно, ние, да речем, аз и моите приятели и колеги са една част вече, но вече има някаква така поколенческа разлика. Има нови поколения, които са активни в момента и някакси всичките ние изграждаме една много по-широка, мащабна професионална общност и мен ми се искаше това нещо да го използвам. И един вид, чрез споделянето на тази форма на показване на мейкинга, нали, част, която в повечето случаи остава невидима за производството на произведенията. Много хора не допускат, примерно, до, така да се каже, до кухнята, нали, където работят. Аз искам да направя точно обратното. Това нещо да бъде максимално отворено. И от една страна, от друга страна, исках да създам усещането, че, нали, се създава подобна продукция, нали, в мащабите, в която се прави и по начинът, по който се заснема, да речем, някаква филмова сцена. И затова конкретно се постарах да подбера, нали, точно тези елементи, които са неразделна част от това нещо. Нали, камерите, те обикновено много често са две, но в случая мен ми трябваха три камери, за да мога да имам три гледни точки. Не за трите екрана, просто ми трябваха три гледни точки, защото те ми бяха важни. А тези три гледни точки до някъде ти отначало ли имаше идеята едната да бъде по-фокусираната, другата да е по-дистанцираната камера, която да задава на зрителя и идея за това къде се намира, и третата, която варира и се сменя и до някъде добавя да. Планове. Самите оператори, доколко знаят тази. Фактически оператора, фактически аз разговарях конкретно с един оператор, ние винаги в една продукция има един, който той е директор на фотографии, който обикновено, по принцип той не пипа камера, но в нашия случай нямаше как и той фактически раздава, нали, задачите на останалите. Първоначално нещата бяха планирани само с двама оператори, защото аз нямах идея за трети, защото имаше някакви такива бюджетни, нали, граници. Но в последствие, нали, аз поканих един от участниците в перформанса, който също да хапне торта, беше Райна Тенема, поканих я и тя дойде с нейния си приятел, който е германец, Тилман, който някъде тук беше, може би се тръгнаха. И той се оказа, че той е оператор, който току-що беше завършил това училище в Карлсруе и се занимава с работи там, като също така поддържи и техниката налична на училището. И той ми предложи, те имаха вече идея да се идват да живеят в България, той ми предложи, че може да ми помогне, ако искам, един вид като някаква форма на негова интеграция в това какво и как се прави. И аз супер се зарадвах, защото това за мен беше още една гледна точка, която идеалното в най-добрия си вариант съм мечтал точно така да стане. И тогава вече, като наближи, нали, самия перформанс, аз се срещнахме с, примерно, тук искам да спомена имената на операторите. Петко Лунгов е единия, който е основния, Неделчо Хазър Басанов и Тилман Родигер. Ние се срещнахме с Петко, ходихме няколко пъти в пространството в градската галерия, обсъждахме как точно да бъде разположен сета, къде да са камерите, къде да е долито, къде да е порта чипа, как се казва, това отгоре екрана, къде да бъде осветлението. За мен е много важно, нали, начинът, по който ще се освети, нали, това нещо, защото осветлението, светлината моделира формата. При видеото и въобще при киното това е, ти не може да не направиш осветление, си тотален провал от всякъде. Аз не разбирам много осветление и затова ми е нужна, нали, точно тази гледна точка на човека, който борави с камерата, защото той може би знае някакви по-важни трикове, които на мен не са ми известни. И след примерно известно обсъждане, ние се спряхме на този сет и го направихме по този начин. Като аз предварително това нещо го бях нарисувал, нали, и да, нали, как ще изглежда. Опитвах да си го представя чисто визуално как ще движи примерно долито, в каква посока ще бъде наляво, надясно, откъде ще могат да влизат хората. Единствено условие, което аз имах, и беше много важно, че ние примерно стоим вътре и работим в сета, а публиката може свободно да го наблюдава през цялото време, но тя няма право да влиза вътре. Тя може да стои отстрани. Да.
Твоите основни герои, до някъде ти ги познаваш доста добре, доста от нас да познаваме. Повечето от участниците са важни, важни фигури в развитието на изкуството въобще в България, последните години най-вече. За тебе беше ли важно тези хора да ги познаваш за обработката и след това изграждането на подредбата на кадрите в последователност някаква, която ти реши после? Т.е. ти имаш този материал, който е бил заснет до някъде, може би си се изненадал от резултата, до някъде си го предвидил и може би е задоволителен смисъл с това, че е съвпаднал с твоите очаквания. Колко от това обаче всъщност твоето познанство на тези хора до някъде промени проекта? Ами то не че го е променило, то по-скоро го изгради в тази форма, защото на този проект става въпрос все пак и за някакъв психологически портрет. Така е, но характерите са много важна част. Като че ли от тази специална част на този по-голям проект, като че ли всеки от участниците в видеото ти започва да става един адски важен, като скулптура, която оживява, като някакъв вид серия от перформанси на много хора, които ние виждаме фрагменти, но и част от фрагментите, които се обединяват. Тоест взаимодействието между тези хора, дори само погледнато в постройката на инсталацията, го има. Тоест, да, това е обмислено. Обмислено това се прави чрез монтажа. Първоначално аз вече, когато имах, бях видял, нали, заснетия материал и почнах да се навързвам някаква визуална представа за това как бих могъл да ги съчетая. Тук обаче е много сложен момент, защото от една страна аз познавам хората и знам горе-долу какво бих могъл да изкарам от тях, нали, чрез десертите. Примерно, много важно беше самите торти, нали, някои от тях бяха направени специално за случая, други ги бях купил. И тук искам да спомена, нали, за Ивета Лукова и Любка Танасова, Люб Бейкари. Те бяха така основни сладкарки. Прямо това оранжевото, този бъбъл беше на Ивета. За мен беше много важно как прямо да предразположа конкретни хора чрез самите десерти. Някои бяха направени конкретно за конкретни хора. Аз не съм им казал, но те някакси така си ги намериха. Тоест всеки намира десерта горе-долу и спрямо характера, да, си и спрямо ситуацията. Ами, да, в повечето случаи беше така, макар че имаш някакви моменти, в които ето тук Кирил беше казал оня ден, че някакси не, просто на него това сме му дали. Може би се е случило точно така, вече нямам точно спомен, но има претенциозни хора, има и хора, които в смисъл им е се тая какво ще е, но го правил за идеята. Има други, които нали, конкретно си избират нещо и казват аз искам това. Мисля, че Веселина си забрал оранжевото, точно това е много. За мен е страшно важно. Да, извинявай, само прекъсвам. Аз много ще те прекъсвам, защото искам да вкарам много неща, които се случват в това видео и няма как да ги разкажем всичките пълно. Но ще зачекна много въпроси. Нека започнем както Мария започна с живописта. Тази инсталация е страшно живописна и действа като някакъв вид просто цялостно превъплъщение на цвят с образ и движение. Цветовете са странни, като че ли ти ги променяш, за да достигнеш някакъв вид статуя, версия, скулптура. Тоновете на лицата на хората имат като тип порцелан на моменти. На моменти си личи толкова много изражението и тяхното превъплъщение в то са детайли, то са бръчки, всичко изпъква. Това важно ли е за тебе като фокус на проекта или просто ти сам се стъписал това, което се случваше с кадрите? Не съм се стъписал, аз знаех, че така ще бъде, защото има камери, които влизат много навътре. Има клоузъп, нали, близък план, който е примерно е такава част, той хваща само окото, да кажем. Почти макро, което в някакви случаи е недопустимо и никой не би го направил, но в моя случай някакси това нещо работи добре, защото тук става въпрос за някаква форма на сравнение на различни видове повърхности. От едната страна и такива слоеве. Нали, да приемем примерно, че торците са с една така повърхност, хората са втора, нали, мейкинга е трета, предметите са четвърта. Нали, тези неща, когато са насложите на върху друго, стават съответно тази композиция. Нали, всеки един елемент има конкретно значение.
А относно цветовете... Колко промени цвета всъщност? Ами, доста. На практика, може би, вие знаете, че тези неща се снимат в един такъв режим, който е такъв лок режим. Той фактически представа едно изцяло умито изображение без контраст, абсолютно сиво, почти не съдържа никакъв цвят. Но заснето така, това изображение после ти дава възможности във видеомонтажа да направиш много богат, много възможности да направиш цветни корекции. Един вид ти можеш да го преобърнеш цялостно, така като примерно се прави в киното, имайки идея, примерно, че аз искам, имам идея за зелена картина или имам идея за топла картина, за какви нюанси, въобще какво настроение искаш да постигнеш в изображението. Така и ние направихме. Работата е снимана с едни камери Panasonic, които те правят компресиран формат, но те снимат в цветна схема 4:2:2, което не е, което все пак изображението е доста качествено, в формат 2K. И когато аз монтирах нещата, аз ги монтирах в стандартна цветна схема с заредения лут, който лицата бяха такъв тип розови, общо взето гадни, като всяко едно видео. Но аз задължително знаех, че аз на това нещо трябва да се направи грейдинг. Само че аз тези неща не ги умея много добре, защото този конкретно проект го правих с един друг софтуер, с който не бях, DaVinci Resolve се казва. Ти ми спомена, че работиш с специален човек, който ти помага за тези цветни корекции. И се обърнах тогава към един от оператор, който фактически ми помогна с организацията на този проект, Орлин Руевски. И фактически с него направихме грейдинга. И идеята ми беше да постигна това усещане за това шоколадено изображение. Скин тона е такъв топъл, той е червеникъв, кафяв, червеникъв, топъл. Кореспондира с цвета на шоколада, на тортите, на въобще. От самото начало аз я представях тази инсталация да има някакъв такъв момент на такова по-бомбонено, по-сладко, някаква сладост. Тук ще ти опонирам, защото част от образите са толкова бели, че те наистина, като, както казах и преди, като статуи седат, цвета на кожата изпъква страшно силно, и особено хората, които са облечени в черно или в изчистени тонове, те контрастират толкова силно. Получава се една барокова картина. Не знам дали DaVinci е софтуер или някой друг, но определено има такава референция към едва ли не ти си част от една последна част от вечерята в някаква такава много интересно време. Времето е умешано. Имаме много препратки към миналото, към изграждането в изкуството, но всъщност това е някакво и бъдеще. Ами това беше, така беше търсено цялото това нещо. За да направиш едно лице убедително, не е нужно да го пресъздадеш истинския скин тон. Може да го направиш бяло и то да бъде по-убедително, отколкото е когато с истинския скин тон. Въпрос е на тази граница на контраста, какво ще е до него. Това някак се прави. За тебе беше важно винаги в един от каналите да тече този много близкия образ, в който вниква. А паралелно с него, винаги в една от другите части на каналите, да виждаш и едва ли не неговото продължение или участието му в негова среда. Защо така направи? Така поне съм се старал, защото горе-долу 80% от кадрите е постигнато. Не всички стават. Някакси и снимането с трима оператори не е толкова лесно, защото всеки един някакси си изгражда някаква собствена идея. Аз им бях казал какво искам, но те в момента, в който снимат, решават, че нещо им прави впечатление, и импровизират. Така че има голяма доза на импровизация. Фактически моята роля впоследствие беше много сложна, че аз трябваше това нещо да го събера в този формат, за да може да се получи това, което се получи. Въпросът е, че ти оставяш зрителя в един канал да вникне тотално толкова близко до човека, че ти потъваш в него, но в същото време за тебе като че ли е важно в следващия момент ти да го извадиш от тази ситуация и да стане едва ли не абсолютно неемоционално. Ти виждаш оператори, се разхождат, хора влизат, виждаш целият този подредба на едва ли не натюрморкска такава инсталация с торти. Тоест непрекъснато влизаш много близко до образите, но ти непрекъснато ги изваждаш.
Защо не остана близо до тях, за да създадеш една много силна драматичност? Трябваше непрекъснато и да я провалиш. Защото не ми трябваше толкова силна драматичност и тя би могла да се получи скучна. И ако ти останеш 40 минути само върху близкия план, ти си заминал изцяло. По-добре да не го правиш. Затова нали, някакви такива препратки. Нали. Фактически работа е изведена на базата на сравнение. Това, което е от една страна сравнение са между различни хора, нали, тези конкретни индивидуалности, нали, това портретуване, нали, психологическия портрет на всеки един. От друга страна, нали, сравненията между нали, съседните елементи. Винаги да, това, което се постига и чрез тези нали, три изображения. Нали. Имаш близък план, имаш среден план, имаш нали, общ кадър и следиш нали, един човек от две гледни точки в един екран и в другия екран в другата гледна точка. Тези препратки към това оглеждане, нали, към някакво такова постоянно въртене, а ти фактически като зрител си в центъра на тази ситуация. Зрителя активно участва като че ли, но аз как много да те питам с това, че ти казваш, че няма наратив, но според мен до някъде има наченки на такъв или поне има герои, които започват да разказват история. Тук ще използвам имената на хората, които участват. Например, при участието на Кирил Прашков, образът е в гръб. Има такъв кадър, който камерата е фокусирана в гръб и едва ли не застива, но има едно оглеждане, като някакъв вид лидер, който наблюдава, като някакъв вид деспота в скрита форма, до някакъв вид нали, патриархалното. В друг кадър, Правдолюб, ти го снимаш с тоновете на синя риза, с замислен поглед. Той прилича на картина, наистина, на някаква замислена картина, която всъщност десертът не участва. Има и много такива моменти, в които както си влязъл в десерта и всичко е за толкова близостта на текстурата на десерта и този вид лакомство. И в същото време ти изваждаш героите си и на моменти дори има една застиналост на една замисленост. Това беше ли според тебе до някъде отражение и на средата, нашата среда? Беше, разбира се. Аз пак казвам, тези неща се изясниха до голяма степен в процеса на монтажа. Аз предварително конкретния кадър, за който споменати с Кирил, нали, не съм го имал предвид и не съм го накарал това нещо да го направи, защото въобще аз бях дал пълна свобода на всеки един. Тук искам само да вметна това нещо, което пропуснах, че когато аз каних нали, хората да участват, аз ги каних лично, като им бях написал нали, проекта, но във всяка една среща им обяснявах. И в идеята абсолютно задължително на всеки един споменавах, че начинът по който той чувства и разбира и иска, така би могъл да го направи това нещо. Един вид не е имало никакви задължителни неща, които аз да съм казал предварително. Единствено, че те трябва да изядат нали, тая торта, ако искат. Или могат да ни изядат, но трябва да имат това отношение с тортата, с десерта. Но като че ли за теб е важно индивида и колектива? Именно, като че ли непрекъснато ти избираш герои, които знаеш или предполагаш, че те ще действат сами, че те ще заемат една торта, ще седнат сами, ще изядат случая на Искра. Кадрирането е много специално, тя е сама, тя е с изключително избелен тон на лицето, контрастира с черното и облекло. Тя е като някакъв вид фигура, която е даже опасна, просто виждаш този вид вникване в персонажи, които са сами. Има и кадъра с Мария Василева, в който тя има някакво много дълбоко замислене. Тя движи лъжицата, тя гледа, но като че ли вниква в много планове, зад нея минава една фигура в тъмно. Има много замислене определено и като един вид. Това идва ли от забавянето на кадъра или ти по-скоро си го снимал в такъв режим, както... То е заснето в каданс абсолютно умишлено. Това не е просто хрумка в последствие, защото аз смятам, че причините са две. Първата причина е, че начинът на наблюдение, един вид, ако искаш да представиш едно, особено когато няма наратив, нали, когато няма разказ в това нещо, няма гол, ти трябва да задържиш визуално вниманието на зрителя и трябва да използваш конкретни похвати, иначе няма как да стане. Нали, slow motion е един от тези
похвати, които ти дава възможност и някакси максимално се концентрираш върху действието и да можеш да го разбереш, да го разчетеш. В него има заложени някакви кодове. Но ти ми обясни, че де-факто друга... ти не си снимал движението и след това си го забавил, да, а ти си го снимал вече забавен. Две от камерите снимаха на Каданс 50. Нали, една секунда има 25 квадрата в PAL формата. В случая, нали, хардуерно беше заложено 50, което означава, че става два пъти по-бавно на движение. А третата камера снимаше на Каданс 100, което означава 4 пъти по-бавно. Един вид, ти ако си заснел една минута, при Каданс 100 имаш 4 минути видеоматериал. Това според тебе накара ли материала ти да бъде по-екзотичен? Носи по-голяма цветност, първо, не, и по-голям детайл. Цветността е извадена допълнително, но той носи повече отношение, повече детайл и повече, как да кажа, повече дава ти възможност за вглеждане, за концентрация върху образ. От друга страна, при тези големи прожекции, ако, примерно, изображението е в реален motion, тогава всички тези движения те ще станат много бързи. И вие ще имате усещане, че тези фигури тичат или ядат някакви такава, като на забързан каданс, което ми се струва смешно и глупаво. Затова аз и в другите работи съм ползвал slow motion и в други мои работи също. Особено, пак казвам, където няма реч, където няма отговор, където няма такива наративни похвати, мисля, че това помага. Който е работил с теб и който се познава, знае, че ти страшно професионално работиш. Знае цялата техника, може би си най-добрия в България за това, което правиш. Как си създаваш идеята за съпоставеност? В проекта има участници на много хора. Има хора, които някъде с техните характер, с тяхното поведение влизат в проекта. Как успяваш ти до някъде с твоя начин на изключително изчисляване до някъде, знаеки формата, знаеки ти, до някъде да действаш и с сърцето си, и с душата си, и да поемеш този материал и да го изваяш, както се казва. Еми, как успявам, не знам. Трудно ме да кажа. Обясни ми детайли малко, кое е безпъна, кое те накара да се почувстваш по-нестабилен. Твоя стабилност в видео, бих казала, че Калина може би най-добрия в видеоинсталациите и видеопродукцията. Има и други колеги, които го правят. Не, разбира се. Имам предвид, че ти си един от хората, които работи с тази медия най-много и знае най-добре. И всъщност, кое те накара да се замислиш, че това ме изненадва, това е странно, какво да правя с него? От материала си. И нямаше. Така и предполагах. Разбира се, на зрителя му е интересно, гледайки видеото, защото има страшно много трансформации в персонажите. Да, сега ще ти кажа нещо, което аз съм добил. Това нещо вече на този етап, нали, на развитие става интуитивно, защото това не са 20 години преди 20 години, когато, нали, аз бях направил това с музея, работа, за която, нали, се спланава първо, където не знаех какво да правя. И отидох в едно монтажно студио и сяло разчитах на монтажист, един Тошко, който тогава правеше едно предаване Хъшове, ако си спомняте. И така, тук за разлика от тогава, тук знам какво искам да направя и интуитивно, нали, си подбирам, нали, материала, така че от това многообразие, което аз имам, като примерно три камери, или колко си часа материал, нали, аз, минавайки през материала, знам какво да изкарам, дори даже не е нужно да го гледам, нали, 10 така пъти. Е, така е, но работата е страшно емоционална, поне в моите очи. Аз влизам в едно пространство и тя тотално те поглъща и те напада. Има моменти, в които ти се изненадваш, дори кулминации на разказа. Музиката въздейства страшно дълбоко, тя има една ритуалност, една... даже религиозност. А, самия материал е екзотичен, живописен. Тоест, не може всичко да е толкова програмирано, както го обясняваш. То не е програмирано. Кога си даваш шанс на... Ми винаги се давам шанс. Аз казах, възможност на всеки един етап някакви трансформации. Нали, в един момент, предполагам, че при живопис, това е така, поне аз, когато, нали, рисува живопис като студент, нали, това беше... Нали, някакси работа те поема в някакъв момент. Ти имаш някаква идея, обаче това те поема и те води в някаква друга посока. По някой път и тук се случва, и във видеото
по същия начин се случва, защото ти първоначално не знаеш какво ще излезе. Аз започнах да го монтирам това нещо от някъде и тръгнах да навързам някаква история, обаче видях в един момент, че тя някъде е зациклена и тръгнах да променя в друга посока. И това е много сложно, особено когато работиш с три, нали, такива канала, когато съпоставяш, нали, различни крупности, различни планове, различни хора, различни обеми, форми, повърхности. Това е зверски трудно, но някакси така усещането за точно тази емоция, нали, водещата, в която... Според мен тя е най-силната. Да. В комбинация с тоновете, с цвета и с тези близки планове. Това е комплексно, но като цяло е това. Нали. От друга страна, аз искам да кажа пак пореден път, аз тези хора ги познавам. Аз знам не в 100%, но до голяма степен знам какво... Ние сме близки един вид. Да, какво може да изразиш от тях? Надявам се, че никой не ми се е разсърдил сега още за това, поне никой не е споделил, така че... Аз съм сърдит. Но тук до голяма степен... Много хора казаха, че изведнъж са се стряскали от образа си, толкова огромен, толкова детайлен. Ами, един вид, аз смятам, че човек трябва да бъде готов на всичко, само в днешно време трябва да бъде готов да види и себе си в такава ситуация. Дори някой друг да го манипулира, нали? но в случая аз опитах да не спекулирам, нали, много с тези неща, защото все пак боравиш с конкретни хора, близки планове и различни повърхности, които не винаги са най-правилното нещо. Има много кадри, които не съм сложил точно поради тази причина, която просто си казах, нали, това е гадно и някакси нямам право да го ползвам. Затова казвам за този психологически портрет някакси, че, нали, тази емоционална връзка с хората, с материала, с въобще ми видеото като медията, нали, води до този резултат. До някъде видеото има и привкуса на една нотка на апокалиптичност, като че ли десерта, видейки такъв един последна част от една вечеря, като че ли има някакво усещане за края, има някакво... Не, надявам се да има продължение, но имам предвид десерта като винаги е някакъв вид завършък и това ме кара да мисля, че и самото и забавянето, и тоновете, и тази епичност, бих казала, на цялата инсталация като мащаб, те стряска с някакво такова усещане за нещо, което ще се случи. Аз седа в залата и непрекъснато гледам материала и искам още, защото непрекъснато и от музиката имам усещане, че нещо едва ли не ще дойде. Това ти какво е... мислиш, че ще дойде? Или какво ще е нещото, което всъщност българската сцена с тези си герои очаква? Ние винаги сме в едно такова състояние на очакване, както и Адем, но също и погледите на всички са в някакъв вид замислени. Ами така се оказва, защото на нас все нещо не ни стига, все нещо някакси не се получава както трябва, както би ни се искало. Нали? И затова, нали, работа до голяма степен свързана точно с такива препратки. Аз очаквам, че в някакъв момент тези неща, които не ни стигат и би не си искал да се случат, ще се случат, нали, ще ни стигнат. Но, от друга страна, нали, човек се задава въпроса до каква степен е нужно. Дали пък, разбира се, нали, тук става въпрос най-вече и за това, така да се каже, кариерно ядене, нали, професионалния глад, който, нали, ти се стараш да послаждаш с някакви такива неща. В работа става въпрос за тази самодостатъчност, нали, за леко изолираната среда, която се подава на такива... Но като че ли е неловко в кадрите, в които виждаш фигурите, които ядат десерта, но те са в едва ли не една реалност, която едва ли не са сами, въпреки случващото се около тях, като че ли връзката и тази взаимност и споделеност, като че ли не се случва много. Или ако се случва в разговора, ние разбираме, че има една недоизказаност. Търсива ли се това? Определено и, нали, начин, защото всеки един е някакъв индивидуален... индивидуалност, който обикновено... Аз говоря, например, в сцената, в която Иво Мудов говори с Камен Стоянов и има като че ли някакъв вид ярост в движенията на Иво, но в същото време като че ли тя има една недоизказаност, тъй като двата субекта, като герои във фигурите, като че ли нямат работа.
Да, до голяма степен впечатлението е умишлено. Търсено и се създава от това, че реално аз и тук искам да кажа, аз махнах изцяло звука, който е, звука е записан доста качествено и на практика това, което обединява работите, е звукът, който направи Милен, който мен супер много ми хареса. Това е много важна част от самата инсталация. Музиката и усещането въобще, което ни зрителя добива от нея, се дължи също и до голяма степен и на музиката, не само на визито. Но това са комплексни неща. Аз в последно време и други проекти, които съм правил, за тях е правен специален звук, защото съм 100% убеден, че това е супер-супер важно да се използва и общите усилия на екипа, на хората, които го правят, довеждат до този резултат. Така че това е търсен ефект, умишлен, търсен и резултата не е просто случайен. Нищо не е случайно, но аз просто акцентирам на неща, които на мен ме фрапират. Друго нещо, което според мен е важно да споменем, е някакъв вид изграждане на някаква среда от хора, които ти познаваш добре или пък не толкова, нали, които има част от участниците ти не познаваш чак толкова добре, предполагам, но има някакъв вид и желание в твоите последни работи като че ли да има някакво обединение? Ами да, има. Да има някаква обща работа, но и някакъв вид взаимоотношение между това какво всички може да постигнат. По-скоро взаимоотношение, защото ние в нашата практика, с която се сблъскваме ежедневно, сме по-скоро свидетели на обратното, на това, че взаимоотношенията пречат. Нали? По-скоро не знам точно как да го кажа, но... Да, връщам, именно. Докато мен ми се иска нали, точно обратно се случва, това, което нали, те някакси помагат и затова има хора, с които примерно ти предпочиташ да работиш и някакси ги чувстваш нали, съмишленици, близки по идеи и с тях някакси нещата се случват лесно и интересно. Нещата са взаимосвързани, един вид ти научаваш нещо от тях, те от теб. И това е един такъв процес, който е много важен и аз някакси на този процес разчитам. И до сега съм се старал така да се случва и надявам се за бъдеще. И затова съм подбрал точно тези хора, нали, да ги поканя да участват в този проект, точно заради това мое усещане. Да,